само да не се е счупило. Здравейте и добре дошли отново в... Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Роксана, за тези от вас, които не ме познават. И днес ще пробваме още продукти, които са вайрал в TikTok. Много ми хареса предишното видео, което направих с маската на Maybelline. И затова реших да си поръчам още няколко продукти и то беше трудно да ги намеря. И мисля, че разбрахте от заглавието, може би, че днес ще пробваме продукта на L'Oreal Infallible Powder Foundation. Мисля, че всеки го е видял или в Instagram, или в TikTok, навсякъде. Аз много трудно намерих този продукт. Но освен този продукт ще пробваме също така и този продукт на NYX. Това е Marshmallow Primer. Надявам се да са хубави, защото те бяха навсякъде в социалните мрежи. Много трудно открих особено този фаундейшн, този фондитен. И съм развълнувана, дори не знам дали това е моят цвят. И сега нека ви разкажа малко повече за този фондитен. Както виждате и вие, този фондитен е във вид на пудра. Излиза в 16 различни цвята. Аз в момента тук имам 120 ванилия. Не знам дали ще ми е окей, дали ще е прекалено тъмен. Ще го пробваме заедно и ще видим. Този фондитен твърди много неща. Твърди, че е водоустойчив, че no transfer не се пренася, особено сега, когато носим маската, това е доста важно. Освен това, че е sweat and heat proof и също така и Control Shine, нали, контролира блясъка. Това е много важно за хората, които имат мазна кожа и като цяло пише, че този фаундейшн е за всеки тип кожа, което на мен ми е малко странно, защото както знаем, пудрата е доста изсушаваща върху кожата и е по-добре да се използва от хора, които имат мазна кожа. Аз, например, имам суха кожа, доста суха кожа и ми е много интересно как ще стои този продукт върху моята кожа. И затова, освен този продукт, ви казах, че ще пробваме и този на NYX. Забравих да кажа, че цената на този фондитен е 14 евро. Аз на такава цена го намерих. Най-вероятно, ако потърсите в Amazon, може би ще е повече, защото няма. Да, доста трудно, както казах, аз го открих този продукт. Надявам се да можете да го откриете и да пробвате и вие този фондитен. И да, както казах, твърди много неща, имам големи очаквания от него. И освен това, тъй като в предишното видео пробвах тази спирала, ще използваме после спиралата. Но ако искате да видите подробно видео, имам отделно видео, ще го сложа тук отгоре, ако искате да го видите. Купих ново огледало от Jumbo, много готино. И сега мисля, че е време да започваме, нали? И сега ще започнем с основата. Върху кожата си в момента имам само коректор под очите, защото ще пробваме, нали, Powder Foundation. Няма да мога след това да се сложа коректора. По-добре да се слагате коректора преди пудрата. И сега ще пробваме този продукт. Не съм го използвала преди това. Махаме паковките. Ужас, колко неща залепени. И сега да ви кажа малко повече за този продукт. Както виждате, пише, че е The Marshmallow. Най-вероятно мирише като marshmallows. Ще видим. Пише, че изглажда кожата, че я прави по-мека, изравнява тона. Също така минимализира порите. Този продукт е веган и cruelty free, нали, без жестокост към животните. Много трудно да го кажа това жестокост. И сега ще сложим малко. Не знам, на нищо не мирише в момента. Ще сложим малкото. Много е бял. Пише, че за всеки тип и тон кожа, значи за всички типове и тонове кожа. О, да. Мирише много е сладък. Вече сега повече се вижда, че имам коректор, но така се прави. Плътен е. Не е като другия праймер, който използвам
на Sleek. На предишното видео, когато пробвах новия фондютен на Maybelline Super Stay Active Wear, използвах един друг праймер. Този тук е малко по-хидратиращ, нали? Не предава този матиращ ефект, но другия, както ви казах, е много хидратиращ, но има и матиращ ефект. Както виждате и вие, доста по-бляскава сам, нали? Не предава матиращ ефект, но аз ви казах, че имам суха кожа, значи това не ми пречи на мен, даже ми харесва да имам повече блясък. Цената на този праймер беше 7,95, значи около 8 евро, значи 16 лева. Не знам, най-вероятно ще го има в Notino. Аз имам малката опаковка, просто го взех, за да мога да го пробвам. Това е 8 мл. Имаше и по-голяма опаковка, но реших да взема малката, за да го пробвам и след това, ако ми хареса, да си взема по-голямата. В края на видеото ще дам оценка за всеки един продукт. Мисля, че ще стане по-интересно самото видео така. И да, сега най-вълнуващия момент. Ще пробваме фондютена. И фондютена така изглежда. И отдолу имаме тази гъба, която ще използваме днес. В сайта пише, че можеш да я намокриш гъбата, за да може да имаш по-пълно покритие. Ние няма да го направим така. Нека започваме. Сега ще вземем, както виждате, доста лесно се взима продукта и ще започнем от тук. Цвета мисля, че е окей. Тук имам една пъпка от скоро, но реших, че ще снимам видеото, въпреки че имам пъпки, защото ще видим колко хубаво ще работи, нали, фаундейшъна. Не очаквах, че ще улуча цвета, но явно лесно се разнася с тази гъба. Пудрата изглежда страхотно, много хубаво, всичко почти покрива. Може би, ако използваме и фондютен под нея и след това, когато я използвате нея, ще е още по-хубав ефект, нали, като покритие. Не мога да кажа, че е с пълно покритие, защото все още виждам няколко пори тук и тук пъпката не е напълно покрита, но много добре се справя, наистина. Не очаквах това. И сега нека направим и другата половина, за да не изглеждам така. И това е крайният резултат. Аз, да ви кажа истината, не очаквах, че ще има толкова голямо покритие. Въпреки, че пише, че е с пълно покритие, имах по-малки очаквания. Ще го видим в течението на деня. Ще се върна след няколко часа. Сега ще си довърша грима. Ще използвам маската на Maybelline. Както ви казах, имам отделно видео. Ако искате да го погледнете, ще го оставя долу в описанието. И ще се върна след това, може би след няколко часа, да видим как изглежда кожата ми и как усещам и какво като цяло ми е мнението за L'Oreal Infallible Powder Foundation. Върнах се, часът е 5 и трябва да довърша видеото. Трябва да ви кажа мнението си за продуктите. Сега ще ви покажа близки кадри да видите и вие как изглежда кожата ми. И както виждате, все още кожата ми е матирана, няма никакъв блясък. Това е хубаво, защото това твърди, че прави този фондютен, но не е за моя тип кожа. Както ви казах, аз имам суха кожа и не препоръчвам този фондютен за хора, които имат суха кожа. В момента го чувствам кожата си прекалено суха. Може би, ако използвах първо фондютена си и след това тази пудра, ще да е по-добре. Някой друг път, някой друг ден ще пробвам тази комбинация, да видя дали работи за мен.
Този фондютен е много добра идея за хора, които имат масна кожа и особено когато искате просто да сложите нещо върху лицето си набързо и да тръгнете от вас. Не мисля, че този фондютен е с пълно покритие. Има покритие, но не е full coverage. Също така, както видяхте на снимката, пробвах с вода и наистина този фондютен е waterproof. Водоустойчив е и това ме впечатли много. Използвах маската си днес, ходих до магазина и имаше малко върху маската от фондютена. Това също не ми хареса, но като цяло тази пудра е за специфични хора, които имат много масна кожа. Може би, ако имате масна кожа, си използвате ваша фондютен и след това и този матиращ фондютен, ще ви е още по-хубава кожата и ще ви издържи. Аз, както виждате тук, малко са се образували линии тук, добре, и тук се виждат няколко пори. Но като цяло съм много доволна за Powder Foundation. Не го очаквах това. Не мислих, че този продукт ще е с толкова голямо покритие. Аз ще оценя този продукт може би с 8 от 10. Да, защото просто не е за моя тип кожа. Да го знаете това, преди да си го закупите. Не си купувайте наистина този фондютен, ако имате суха кожа. Не мисля, че ще ви хареса. И сега мисля, че е време да продължим с още един продукт. Нали, имахме още един продукт. Това е праймера, който използвах на NYX. И този продукт не ме впечатли. На този продукт ще дам може би 6 от 10, защото мислих, че ще е по-матиращ и че е нещо по-вау. Нямах, нали, порите ми се виждат. Да, предава, нали, хидратира кожата ми, остави я мека, с повече блясък. Не знам какво ще да бъде, ако не използвах никакъв праймер с този фондютен. Ще е много зле. Но не е нещо, което не можете да намерите в друг продукт, затова му слагам такава оценка. Имах прекалено високи очаквания, защото е вайрал в TikTok. Вие какво мислите? А сега искам да кажа и нещо за тази маскара. В предишното видео не споменах, че тази маскара много трудно се маха и се сваля. Да, не бях я използвала преди това и нямаше как да знам, но сега вече я използвам повече пъти и да знаете, че много трудно се сваля, тъй като е водоустойчива, е малко по-трудно се сваля тази маскара, да го имате в предвид. Аз съм от хората, които харесвам по-лесно да се скарва маскарата, но да ви кажа истината, просто ефекта и миглите ми са страхотни с тази маскара и затова я използвам. И за тази маскара ще дам 9 от 10, защото не съм я оценила в предишното видео. Вие какво мислите? Харесаха ли ви продуктите? Пишете ми под коментар. Много се радвам да чета вашите коментари и да ви отговарям. И да, ние ще се видим в следващото видео. Ако имате други идеи за видеа, ще съм много благодарна да пишете отново коментар. Много се радвам да правя видеа, които ви харесват. И ние ще се видим отново в следващото видео. Чао от мен!